Преди да започнем да планираме новата година, е толкова важно да се обърнем назад, да видим през какво сме минали, да си дадем признание, да благодарим и да осъзнаем върху какво можем да надграждаме. 2025 година беше година, в която направих своя осъзнат избор да инвестирам в себе си, в съзнанието си и в уменията си, за да бъда по-полезна и по-истинска в мисията си в LifeTrust. През тази година изградих новата версия на себе си, по-смела, по-видима, по-съзнателна и много по-свързана с това, което правя. В началото на годината за мен беше сериозно предизвикателство да застана пред камера, да говоря свободно и да се показвам. Днес имам над 60 видеа, ново спокойствие, нови умения и хора, които ми пишат, търсят ме, идват да си осигурят по-голямо спокойствие. Тази промяна не е случайна. През 25-та година осъзнато инвестирах в обучение и менторски програми, като започнах с комуникация и говоренето на риторика в Едуко, Дени Андонова, Алекс Николов, Зори Русева, обучение в Аулсцото. Продължих със създаването на съдържание и видеа в менторската програма една прекрасна млада дама Теодора Русева. Работих и в посока бизнес писане и финанси, програмата Машина за пари на Наталия Кобилкина. В съзнанието и вътрешната работа работих с Моника Балярки през съзнание, нейрографика при Мега и работа с Ед Миланов. И в ежедневните навици за тялото, обучение и практики с Active City. А специално място в тази година зае последната ми менторска програма с Жоро Асенов. Тя коренно промени начина, по който гледам на продажбите през човека, през неговия проблем и решенията, а не през продукта. Благодарна съм за подхода и резултатите, които започва да ми носи. Тази година беше богата на реални житейски преживявания. 27-дневен круиз в Южна Америка, 13 дестинации и посрещане на нова година в Тунис. Всичко това възможно благодарение на предварително планиране, разчети и изградени финансови навици за спестяване. А грижата за тялото и енергията ми през цялата тази година беше свързана с програмите на Вита Рама. Походи и преживявания с Норбеков, голям родов семинар с Ида Марковска, както и работа със себе си, дисциплина и вътрешна сила. И както така също знаете, благотворителни инициативи. Танците Салса Сон Мигел, те пък ми носиха радост, движение и баланс. И участие в събитие, организирано от Ордена на рицарите темплиери на Иерусалим, като среща в историческо познание, духовна традиция и ценност. Паралелно с всичко това обучавах и екипа в Благоевград, в София, провеждах срещи и презентации. Имах лични резултати и признания. За мен LifeTrust вече не е просто работа. Това е мисия да помагам на хората да се подготвят за живота, преди той да ги изненада. През годината преживях и силен личен момент, който ми напомни колко крехък е живота и колко важно е да живеем с благодарност, осъзнатост и вътрешна опора. И затова днес те питам, като се обърнеш назад към последната година, какъв човек виждаш? Преди да планираш новото, почти пътя си. Не оставай само наблюдател на чуждия. Всички тези избори и преживявания се превърнаха в един цялостен анализ, който ми показаха моята най-добра версия, как мисля, как взимам решения, как общувам, как действам и какво оставям след себе си. Стандартът, дисциплината и личната отговорност, която изградих тази година, вече са моята система действие, контрол и резултат.